Здравейте, момичета! Представям ви професионална електрическа пила за маникюр и педикюр М2000. Един комплект, включващ електрическа пила, ръкохватка, 6 накрайника плюс 6 шлайф шапки, подставка за ръкохватката. Има въртене в двойна посока напред и назад за майстори по ноктопластика с лява или дясна ръка. Регулируема скорост от 0 до 20 000 оборота. Ръкохватка с тиха и плавна работа с гъвкав удължител, който е удобен за използване за довършване на ногтите. Инструкция за употреба. Поставете гъвкавия щепсел на накрайника в гнездото за изход на захранване на пилата. Включете захранващия щепсел на пилата в подходящ източник на захранване. Завъртете контрола на скоростта обратно на часовниковата стрелка до мин стойности. Поставете накрайника директно в предната част на ръкохватката. Бута се много лесно. Натиснете превключателя на захранването в състояние 1 и индикаторът трябва да се включи. Натиснете превключвателя на състояние 1 върху хватката и тогава пилата е готова за работа. Когато натиснете 0 на контролера на мощността, индикаторът трябва да се изключи и пилата е спряна. Посоките на движение могат да бъдат сменени от копчето ляво и дясно, спрямо желаната посока. С това копче изберете желаното ниво на скорост, като плъзнете копчето за контрол на скоростта. Внимание! Не променяйте посоките на въртене често, в противен случай това ще повреди шлифовъчната глава. Докато пилата работи, никога не издърпвайте кабела на преносимата ръкохватка. Готово! Приятно ползване!